котлински песни възпяват подвизите им. Сливенски ветрове навяват за делата им. Гората се спомня героизма им. Дунавския бряг купнее за самоотвержеността им. 150 години разлика от онзи съдбовен момент в Гюргево, когато група ентусиазирани мъже, събрани тайно, решават съдбата на целия български народ. Тези личности не били политици, нито владетели с синя кръв, а обикновени чеда на България, водени от велик идеал – свобода. Там, в малка стаичка край Дунава, с карта на масата и замислени лица, пламва решението за априлското въстание. Решение, което направи 1876 година незабравима, бележита с гордост и стъга. В плана е включен Сливенския окръг, организиран от Иларион Драгостинов, апостол на въстанието с помощник Стоил Иванов Учков, познат като Стоил Войвода. Поредните отдадени герои за българската свобода и чест. Смелост бродеща със сабя в гората, предвождаща чета бранеща беззащитният народ от османската жестокост. Стоиловото сърце се отличаваше с честност и преданост. Събирало около себе си другари, воюващи из Балкана. Преслещал е турски потери и е вдъхвал увереност, че българинът не е пречупен. И се питам, какво ги е карало да бъдат такива? Мисля, че е неспокойният дух. Само човек, който е нетърпим, е способен на градеж и развитие, на промяна, на радост. Това е водещият мотив и при апостолът на Сливенският окръг – Иларион Драгостинов. Той се отличава като личност от новото време, роден в Сливен през 1852 година, израснал в край, където революцията е висша цел, учил в Атина, а по-късно в Букурещ и активно участвал в Българския революционен централен комитет. Работи редом с Христо Ботев, Георги Обретенов, Стефан Стамболов, Панайот Волов. Вдъхновяват се едни други и споделят всеобщи намерения. В Гюргево през 1875 година той е рамо до рамо с Георги Бенковски, Тодор Каблешков, Захари Стоянов и други апостоли. Заедно изработват план за въстанието, разделят България на окръзи и определят водачите. На Иларион се пада тежка мисия да бъде апостол на Сливенският окръг. В повечето случаи времето изпреварва събитията и намеренията ни. Възстановяването в неговия район не избухва с мощта в другите райони. Пришпорени обстоятелства привличат трагедия. Турците действат бързо и жестоко. Иларион е заловен и предаден. Увисва младостта през 1876 година на поредното бесило, този път в Сливен. И поредната младост не дочаква свободата, но пък е поредното име на нечий прашен паметник. И добре, че са те, шепа учители и родители, шепа родолюбци, да напомнят, че ги е имало и Драгостинов, и Стоил Войвода, и Стамболов, и Волов, и кой ли още не. Слово, оръжие и дух са чертали пътя към независимост, а днес точно те чертаят пътя към зависимост. Двама сливенски герои. Различни по характер, но еднакви по съдба. Посветени за благото на България. Гордея се, че стъпвам на земя, родила смели синове. Тъжна съм, че са платили висока цена, обречен живот, без лични обязаности. Но може би именно в това е величието им, лишението от себе си и посвещението на светлина за идните поколения. Гюргевския комитет не е просто минало, а настоящ жив пламък, мъждукащ и днес
От нашето отношение зависи дали ще угасне. Имената на апостолите заслужават да се споменават често, да се разказва за тях на децата. Защото героите не бива да са камък или бронз, а вяра, съвест и пример. И докато пазим този пример, ще може да се наречем признателни потомци, достойни наследници на войводи и апостоли, съвестно заслужили подарената ни свобода.